Добър вечер. 114 лауреати на Нобелова награда призоваха за справедлив процес в Либия в писмо до лидера Муамар Кадафи. Вие сте с посветил нас, ето и другите водещи новини. Македонците вече ще посещават България с визи. Ще ги плаща българската държава. Бившият шеф на Топлофикация София Валентин Димитров проговори. Твърди, че милионите не са негови. Училища за роми отвориха врати в Кюстендил и Пловдив. Живеем 21 век и да кажа, че съм с 8 клас или с 9 клас. Просто е срамно. 114 лауреати на Нобелова награда изразиха тревогата си от развоя на делото срещу българските медицински сестри и палестинския лекар в открито писмо до либийския лидер Муамар Кадафи. Писмото е публикувано в авторитетното научно списание Nature. Нобелистите поставят две ясни искания – справедлив процес и допускане в съда на експертна оценка за обстоятелствата около заразяването на либийските деца. 114 учени са лауреати на Нобелови награди за медицина, химия и физика. Инициативата за писмото тръгва от британеца Ричард Робъртс, получил отличието за медицина през 1993 година за откриването на прекъснатите гени. Впечатление му направила редакционна статия на Nature от 21 септември, която алармира световната научна общественост, че Либия се опитва да пренесе в жертва невинни хора. Ричард Робъртс се свърза с нас, заинтересува се от случая, говорил е с колегите си нобелисти и накрая той и още 113 носители на наградата написаха откритото писмо до Кадафи, което ние публикувахме. Нобелистите изтъкват, че защитата трябва да получи право да призовава и разпитва свои свидетели при същите условия, както обвинението. Припомнят, че в съда не е бил взет предвид докладът на Монтания и Колици с констатацията, че заразата е резултат от лоша хигиена. Затова нобелистите настояват либийските власти да поканят международно признати експерти в областта на СПИН, които да се произнесат по доказателствата и за причината за инфекцията. Мисля, че писмото е полезно, доколкото отново привлича вниманието на международната общност към случая. И отново слага ударението върху научните доказателства, което е съществена част от целия проблем, защото те не са изслушани на настоящия процес. А следващото и може би последно заседание е на 4 ноември. Нобеловите лауреати заявяват, че делото е шанс за Либия да докаже на света, че наистина се придържа към общопризнатите ценности и норми.